Почвай, Сега ще бъде ужасно. почвай него. Няма ги всички. Няма ги всички. Виждаме Бикур. Епичен! Да. Базинга. Брат, моля, моите думи са ужасни. А, Славе. Давам, ще го караме спокойно, окей? Ще го караме спокойно. Възлага. Чакай, сега ще го правя спокойно. Искам да трябва да се спокойно. Слагаме се. Кой е другия спаймастър? Язе. Виждаш ли черната дума? Да. Полета беше гондола. Но, брат, аз можех да го дам на английски, ама реших, че на български половината нещо ще е по-забавно. Лодка. И то виетнамска. И то виетнамска. Така, говорим за разлагане. Добре, да, разлагане за две. Жокей, бомбандиро. Бомбандиро, той е бомбар... Огниво. О, фък. Брат, всичко тук е Дикей. брейно. Не, аз трябваше да конкретизирам, трябваше да напиша друга дума, аз насрах тук много тежко, аз не усетих, че има други такива думи. Фък. Брат, единствените неща, които мога да мисля за разлагане, едното е пара, което е технически не знам колко вярно, не знам дали Дженки изобщо ще го помисли някога. Другото е война. Брат, просто давай. Действай. Не! Let's go! За втория път! Не! Аз предлагам още една. Брат, Ама коя беше думата? аз исках да го... Аз усетих после, че има други брейнрод думички. Исках да имах пред бомбандиро и тралалеро. Въпросът е, че се усетих, че имаш други брейнрод термини тук и то много от тях. Просто не се усетих. Какво общо има разлагане? Брейнрод оф... Казваш на химик разлагане и очакваш да се сетя за брейнрод, а не за термично разлагане или нещо подобно. Мисли с кого играеш! Мисли с кого играеш! Брат, не можеш да отречеш, че черната дума беше забавна обаче. Да. Honestly, мале. Брат, защо Стив? Май е много добро това. Ма Крейзи има, но... Брат, Крейзи има пъти по-добри... Да, това са... Не. Да, такива думи има Крейзи, брат. Моите думи са ужасни. Не. Значи, тъй, и тъй. Това са всички, които са ние. Джори магазин, бомбардира, редник, пич, базинга, връзка, гайда, снимава. Не мога брак, ще ли готвили? Брат, ама такива... Крейзи има най-добрите думи. Крейзи има легендарно по-добри думи от мен. Ти не разбираш... И не знам как... Знам как има най-добрите думи и същевременно... Айде няма. Що питаш, бе, мъжки? Не знам как има най-добрите думи и същевременно пак фанбълва доста често. Брат... Чикен. Брат. Аз за първ път през живота си виждам толкова лоши думи на едно място, брат. Крейзи, виждаш каквото аз виждам, нали? Бейонсе винге, нали? Кажи ми какво ме е много лесното. Кажи ми ти каква дума виждаш. Аз казвам, виждаш ли някаква дума с повече от две думички? Просто кажи ми дали го виждаш, не ме казваш.
wacha lingangu, lingangu. Lingangu, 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 lingangu. Дай ми да смееш. Wacha! Добре. Салам Дайте ми алейкум, половин минута да го алейкум помисля. салам. Това ти чуваш ли се? Чува се. Окей. Защо го пуснах? Да бе, разбрах те. Лава, пиле. Ти лава пиле, ще ти се. You ever wonder what happens when you Знам дали mix той hot да я lava ареста and както с chicken? Наполеон. Това вече I е било did, правилно нещо. and you're about to find out. Брат. Не, аз съм... Брат, единствено нещо, което трябва да направиш е да мислиш, да не забравяш, че Hear това е that? с мен. That's the sound of sizzling. Брат, какви... Аз искам си да игра тези думи Smell с that Бейонсе smell. Евинг. La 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 lava. Казал съм ти, ще спечелиш. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mama, see tonight you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava attack. Карай ги малко по малко. I have a small business too. Майнкрафт за One day- колко? За не знам. Майнкрафт. Брат, оправи се. Honestly, колкото събереш, толкова загубили сме играта. Не. Бро се отказва твърде. А ти беше 1,50 на 50 и не беше учено, как да го кажа. Не. Аз не Реч, мога да които- съм сериозен. Реч, които това е... Аз не мога да съм сериозен. Лудо. Брат, не знаеш думите какви са. Как да съм сериозен? Добре. Ще Майнкрафт и Кремък не е една от тях. Манджа. Брат, такива са думите на Манджа. Крейси, брат. Манджа. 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 Имаш леща, имаш каша, имаш лук. Според мен, каша и леща. Тъй. Да маркирам ли лук? Не, няма да маркирам лук. Брат, да играй гамба загубено. Няма... Всеки път, като играе гамба, ви помага на вас. Типа едно. Брат, помниш ли ми комбака с... когато бяхме с Каризи, аз съм сигурен, че може да го направим сега. Не можем. Ама тук камбака беше читърски. Да. Кога? Като беше на за Ма и пет. двамата, когато и двамата отбора читвате фер. Не. Две злини не правят едно добро. Брат, моля. Улика. Базинга. Улика, казваш ти. Базинга. Значи сме яко насрани в момента. Да. Технически има две гащи. Има... Улика технически гащи. не се връзва с нищо, но може би връзка. Добре. Мисли го по-абстрактно. Малко. Да, усетих. Лук? Не! Лук. Защото улика звучи като лук. Добре, Това е инсейн. добре. Ох, Лингангули гули гули лача лингангу. Гангу. Място. Лингангули гули гули лача лингангу. Място. Лингангу, лингангули Това не беше Имаме- готвене. Имаме Да, бензина. беше готвена. Поле. Може би рай и може би пирамида. Със сигурност е магазин. Окей, бъди. О, мен. Не си разгледа всички опции.
Брато, Окей, Място? знайки контекст от техните работи, аз може да махна кои не са, знайки, че думите не са connected, могат да ме търсени. Дженки Място? ще се справим. Окей, Аз си ще се давам справим. Място? Аз си давам 2, потенциално можеш да се опиташ за трета. Знам, че имам горе-долу 2 от предишното и ти сами даваш още 2 тия, които не знам дали са свързани с това. Традиция? Окей, традиция. Фак. Не знам как да свърша традиция с каквото и да е било. Добре. Гамбата гамба, щом връзка беше за... Какво беше предишният хинт? После това го виждам, че предишният хинт беше Връзка. улика. Връзка и стомана се сети от улика. Така. Контакт. Предполагам, че е било друго за улика. Може би... Как да маркирам? Просто цъкам, не цъкам нагорно, така е. Имам 5 думи. Знам, че пирамида и Бермуди и сигурно не са от тях. Добре. Предполагам, че може би е рай. Може би е рай заради рая, което може да се свърже с традиция. Мъжки. Ледник няма общо с много. Тива мъжки. Гайда. Традиция, окей. Окей, чаткам, какво говори? Чаткам какво говори? Традиция. Ако думите сега са били стомана, връзка, контакт. Батлето казва Майнкрафт в началото. Стомана и... Hear that? That's the sound of sizzling. Бомбандиро ще да го изкава до сега. La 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 lava, Още едно за традицията. It's lava chicken, yeah, tasty as hell. Ooh, mama, see tonight you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava Не! attack. Що ми дай повече думи? Аз дадох 2 минимум, аз ти казах. Не, трябваше да дадеш повече думи. Да, правим комбак. Правя хардкор тежък комбак в момента, човек. Колко те Защо има не ми 4 даде думи? повече думи? Споко, добре ми се. Едната я знам със сигурност. Сигурен ли си? Are you sure? Yeah, I'm pretty sure. Проблемът е, че Бобката сигурно знае вече няколко думи от предишния път, Дженки, и те имам чуш, че сега ще могат да изграндят. Знае ли ги? Не, аз не мисля, че Боб ги знае. Не, аз не мисля. Чакай, Славе, гледай Дискорда. Що? Ма ти само показваш читър. Не, няма да му кажа думи, obviously. Мисля, едното е поле ясно. Глазур, огнив, бич, базинга, джоджо и ледник. Също и бомбардиро може. Евентуално може да кажеш Италия. По-скоро не. И остана пирамида и рай. Като места. Ехо, защо остана ти? Чакай. Защото ние в си имахме 3 думи. Думите да го разготвя, че гащи. Луксозна захар. Любимата ми дума. Сосна захар. Така. Любимата ми дума. Луксозна захар. Поле. Как така поле не е място? Окей. Дженки комбак. Имаш 2 думи, брат, само ти можеш да го правиш. Как Те така? достатъчно контекст за статия. Не, Жебоб, ти просто троваш толкова тежко. Брат ти беше дал място, той даде поле. Не. Това беше... В момента, човек. Не, Жебоб трова. Каражока караша това, бе. Какви са думите, бе, брат? Славе?
Да. Мисли малко абстрактно, моля те. Добре, окей, начало. Fuck off. Брат, Тихо, виждаме... мютваме се всички, мютваме се всички. Дженки, Краската много иска да спечели. Дженки, мютваме се с тебе. Не. I have a small business too. Добре, The след one thing I начало. try to do is not have my jingles suck. Абстрактно, окей. Начало. Бини. Бини да поминде. Дума, Дженки. Имахме две думи. Имахме две думи. Човека, ма. Не. Имахме две думи. Толкова ли беше трудно да ги вържеш с нещо? Ма, Нищо това е тук не го... Човек, това е единството, което ги връзваше. Нищо тук няма общо с начало. Но раят има общо с начало. Какво ще има Библейско начало. Библейското начало не е раят. В началото на Библията, в първите чаптери, Да, в първите чаптери Имаш къде? раят. Послушай ми, къде? Раят технически. не е библейска концепция, той е католическа Добре, къде е концепция. началото на ледник, на бомбардиро, на пирамида, на Бермуди, на съдба, на пич, на Джорджи, на Базинга и на огниво, бе, брат? Не, всъщност нямам представа какво има начало. Аз не знам за какво лав, не знам какво япваш, брат. Надеждата ми е в това бъбъра да изтролиш, а ти тролиш. Брат. Ама, Брат, майко, сега трябва да локинна, брат. Сега трябва да локинна. Трябва да се заключи отвътре. Бомбардиро, крокодило. Оксозна захар обаче е любимата ми дума. не, това си беше чист рейп. Бомбардиро, крокодило. Просто можеш да напишеш Леброн, брат. Просто можеш да напишеш Леброн. Тралалеро, тралала. Аз ако имах две думи, ние вече ще да сме спечелили. Аз само казвам, че запитам се една думичка, иначе с две думички отново. Пиле. That's the sound of sizzling. Mm-hmm. Smell that smell. La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mama, see now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a stack. Ooh, super spicy, it's a lava attack. I have a small business too. It's a lava attack. Ама имаше много логика, бе. Добре, мъжки. значи- Брат, няма... Бобаров, ако тук го усереш, просто те дропвам на улицата утре. Утре ще излезем и Дестинация. като излезем от стейдж, бара бро, просто ще ги... Ока. Едното е той. Така. Другото може би е Бермуди. Давай, познай, давай, Борс. Пирамида. Съдба няма как... не, чакай малко. Дестинация. Тоест, В момента съм онова куче. Тоест, предестинация. Тоест, предопределеност на съдбата. Обаче не съм сигурен дали Гаш ще има предвид Бермуди като панталоните или Бермуди като бермудски триъгълник. Нека да дадем съдба. Ти си най-лошият съотборник. Никога повече не искам да си в моят отбор. Никога повече не искам да си в моят отбор. За трети път не можеш да гестиш Бермуди. За трети път. Че са техни, брат. Бобкъм, когато ударим ясто, очевидно, че говори за Бермудите и за пирамидите, мъжки. Ма брат, Бермуди са панталони. Славе. Не Имаш са панталони. не. Никой Не, не да. се сеща за панталони, като чуе Бермуди. Сеща се за Тихо. Малдивите тип... Не, аз се сетих за панталоните. Ходи да се Славе. краска. Да. Така е, вярно. Аз ще Имахме изтролля дълга тук. история тази игра. Аз ще изтроля тук, моля ти се, дай добра дума, Дженки, моля ти се, не дай нищо. Да, абстрактно, ново правило, никога не- Няма да е Малко абстрактно. копката никога да не е в моя отбор. Никога повече.
Ще бъде топ. правил за тази игра. Слава, ако това нещо го тролнем, ще падна на земята и ще заплача. Ние ще го тролнем, ако ти дадеш лош хинт Моля по те, начало. моля те, И моля хинтът те, ще бъде моля те. ужасен, това е ясно. Не дей. Можеш да, брат, можеш Брат. да буквално в стейджа, в който можеш да дадеш първите 2 букви или нещо такова. Не съм такава хълка. Не знам. Моля ти се. Нещо, което ще разбера с моя химически мозък. Добре, окей, С моя- знаеш ли с моя- какво? Бобстърски мозък. С моя Ето, Джоджо фен мозък. доволен ли си по този начин? Да си говорим. Това... О, мен. Погати. Аз не мога да повярвам, че аз не мога да повярвам, че това е игра, която се изигра иначе. Брат, аз бях готов да ти пусна Стив на главата. Ще го гесна, да. Да. Ако беше пуснал Стив на главата на Бобга, да Бобка да си